Добър вечер, уважаеми зрители! В деня на народните будители, 1 ноември, вие сте с новините на кабелна и интернет телевизия Средногорие Медиа. Вчера, 31 октомври, Общински съвет Пирдоп проведе редовно заседание, на което разгледа дневен ред от 5 точки. Традиционно сесията започна с питания от съветници и граждани към кмет и администрация. Постъпиха въпроси за водата и водохващането, за трафика на тротинетки, опасността от инциденти, за регулиране на скоростта по някои пътни артерии в града, за станциите за измерване качеството на въздуха, за осветлението в дворовете на детските градини, за проектите по партньорската програма на общината с медодобивната компания и други. На въпросите отговори кметът Ангел Геров, който по-късно напусна заседанието поради ангажимент и точките от дневния ред бяха докладвани от заместник кметът Мачканова. По дневния ред съветниците приеха изпълнението на бюджета на общината към 30 юни тази година и дадоха съгласие за провеждане на конкурс за отдаване под наем на помещение в началното училище за стоматологичен кабинет. Въпросът за отдаване под наем на стопански имот за животновъдни цели в Душанци остана нерешен. Съветниците дадоха съгласие още за поставянето на фотоволтаични системи на покрива на сградата, в която се помещава общинска администрация, за производство на ток за нуждите на общината в рамките на проект от Държавната програма за устойчивост и развитие. Пълен запис от сесията може да гледате в събота, 2 ноември от 17 часа и в неделя, 3 ноември от 19 часа в програмата на Средногорие Медиа или на сайта на медията. По повод Деня на народните будители на 31 октомври в Мирково се проведе факелно шествие. То бе организирано съвместно от Народно читалище Културен подем 2020 и Основно училище Георги Бенковски. При вечер дворът на учебното заведение се изпълни с много ученици, учители, родители и жители на селото. Под диригентството и ръководството на Тодор Цачев празничното шествие тръгна от училището с маршови изпълнения на Младежкия духов оркестър Мирковски орли. Голямата група премина по улиците покрай читалище Христо Ботев и по главната улица се спусна до площад Разкола. Там, до паметника на Поп Неделю, бе обособена отворена сцена, която посрещна участниците в шествието. Водещият Тодор Цачев съобщи, че това шествие се организира, за да бъдат почетени народните будители и да се обърне внимание на тяхното дело. Той благодари на присъстващите и даде думата на учениците от основното училище. Програмата започна с изпълнение на песента «Вятър ечи Балкан стене» от оркестър Мирковски орли. Литературна програма изнесоха най-малките ученици, първокласниците и второкласниците. Самостоятелна изява направи и Теодор Иванов. Музикално-поетичен рецитал представиха третокласниците, които държаха в ръце българския трибагреник. Силвия Цекова, Валентина Христова, Павлина Штъркова и Неделин Лачев сложиха красив финал на празничната програма с песента «Ден на будителите». Събралата се публика аплодира всички участници. От община Мирково бяха поднесени поздравителен адрес и кошница с цветя по случай Деня на народните будители на директора на основното училище Марианна Горгорова и на секретаря на читалище Културен подем 2020 Тодор Цачев. От 1 до 30 ноември ще се проведе традиционната акция на пътна полиция «Зима». Това съобщи началника на отдел охранителна полиция в областна дирекция на МВР София, комисар Петър Соколов. Превантивната акция се реализира в партньорство с Съюза на българските автомобилисти, Изпълнителна агенция «Автомобилна администрация», Държавна агенция «Безопасност на движението по пътищата», АПИ и БЧК. Акцията е разделена на три етапа. От 1 до 10 ноември ще бъде насочена към велосипеди и превозни средства с животинска тяга. Вторият етап за пешеходци и водачи ще бъде от 11 до 20 ноември. Последният етап е под надслов «Безопасно шофиране през зимата» и ще се проведе в периода 21-30 ноември. Насочен е към техническата изправност на автомобилите и осветителните им системи. На 17 ноември в
храмовете на всички официални религии в страната ще се отбележи Световния ден за възпоменание на жертвите от пътно-транспортни произшествия. На 1 ноември в двора на началното училище в Пирдоп бе отбелязана 139-та годишнина от обявяването на война от кралство Сърбия на младото българско княжество, извършило на 6 септември своето обединение с изкуствено създадената по Берлинския конгрес от 1878 година област Източна Румелия. Събитието се състоя пред паметника на генерал-лейтенант Стефан Паприков, който е един от героите на сръбско-българската война. Присъстваха кметът на община Пирдоп Ангел Геров, заместник кметът Милена Мачканова, Ива Георгиева и Селда Шакер от военно-отчетните бюра в Златица и Пирдоп, общински служители, учители, граждани. Нели Самарджиева от Общинска администрация Пирдоп открои важните моменти от войната през 1885 година, продължила само две седмици, и впечатляващата победа на българската войска и нейните командири капитани. Тогава изтъкват талантите и способностите на младите ни офицери да провеждат отбранителни и настъпателни операции срещу превъзхождащи ги познания и опит генерали и армии. Един от героите на войната е роденият в Пирдоп капитан Паприков. Именно той разработва и организира провеждането на плана за овладяването на Пирот, с което се слага край на войната между княжество България и кралство Сърбия. За отличното управление на българските войски в операциите той е удостоен с орден за храброст трета степен. Във военната си кариера генерал Паприков израства до министър на външните работи и Вероисповеданията в кабинета на Александър Малинов през 1908 година и има важна роля за обявяване независимостта на България. В знак на преклонение пред делото и паметта на пирдопския генерал, ръководството на община Пирдоп и представителите на военно-отчетните бюра в Пирдоп и Златица положиха венец. По случай Деня на народните будители, децата от детска градина Евлампия Векилова в град Копривщица подготвиха и изпълниха поетичен рецитал. Стиховете, посветени на просветителите, бяха изпълнени на знакови места в града, свързани с многовековната му история. Ето се мои птички, пишете, учете и своята малка главичка, сразу напълнете! С този рецитал учителския екип с директор Пенка Иванова поздрави и пенсионираните учители от детското заведение и им благодари за всеотдайния труд. Тя сподели, че те са пример за професионализъм като педагози и носители на духовност и просвета. Утре времето ще остане предимно слънчево. Вятърът ще бъде северозападен и температурите слабо ще се повишат. Сутринта ще бъде около 4 градуса, а през деня около 20 градуса. В неделя с ориентиране и усилване на вятъра от изток-северо-изток ще нахлуе студен въздух. Облачността ще се увеличи и на места ще превали предимно слаб дъжд. Температурите ще са с малък дневен ход. Минималните ще бъдат около 7 градуса, а максималните около 11 градуса. Това бяха новините за днес. От мен спокойна вечер!